Сиян и съм ученик от 3 клас от училище Братя Миладинови, Бургас. Обичам историята и се вълнувам от нашите велики герои. Имам сега възможност да разкажа за тях. Днес ще разкажа за Априлското въстание, годината на Феникс. Наричат се я годината на Феникс, защото българският народ най-сетне се тръгва на бой. Въстанието е започнало през 1876 година. Сега ще разкажа малко от предисторията от въстанието. През 1875 година в Стара Загора избухва въстание, което обаче според Захари Стоянов, който е написал записки по българските въстания, не заслужава името си, защото са участвали само 20 души. Когато БРЦК, Български централен революционен комитет, се събират в Гюргево в една малка къщичка, там те създават Априлското въстание да започне на 1 май, но го изместват на април месец. Първи окръг Търновски революционен окръг, втори Сливенски революционен окръг, трети Врачански революционен окръг, четвърти Пловдивски революционен окръг с център Панагюрище, главен апостол е Панайот Волов и помощник Георги Бековски. Пети Софийски революционен окръг. Първото Велико народно събрание по решение на Георгиевския революционен комитет, за да се уточнят въпросите, свързани с подготовката на Априлското въстание, се свиква събрание от 14 до 16 април 1876 година. Местността Оборище край Панагюрище. Избухване на въстанието. При опит да бъде заловен Тодор Каблешков, копривчинските функционери нападат и прогонват с оръжие турските заптиета. Мюдюринът е убит, а в градчето е установена революционна власт. Сега имам възможност да прочита одата на Волов. Кървавото писмо. Братя, вчера пристигна в село Неджеп Ага из Пловдив, който поиска да затвори няколко души заедно с мене. Като бях известен за вашето решение, станало в Оборешкото събрание, повиках няколко души юнаци и след като се въоръжихме, отправихме се към конака, който нападнахме и убихме Мюдюра с няколко заптиета. Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява пред конака, пушките гърмят, придружени от ека на червените камбани и юнаци се целуват един други по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриарти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и в Панагюрище. Копривчица, 20 април 1876 година, от Тодор Каблешков е написан. Тоест, кръвта е написан от Мюдюрата, който управлява града, но това е било фалшиво писмо. Истинското е било при Георги Сава Раковски, но после
го убиват и взимат писмото. Избухването на въстанието в Панагюрище. Още в същия ден след обед Бенковски обявява избухването на въстание и в Панагюрище. 10 дни трае радостта от свободата. Избухването на въстанието в 4-ти окръг довежда до масови арести. В другите окръзи светкавично мобилизирани на Баши Бузук Панагюрище е изпределено. Имената, които трябва да помним. Панайот Волов, той е сред главните дейци на априлското въстание. Отличава се в скромност, благородство и тактичност, а в името на общото дело отстъпва първенството на Георги Бенковски. Да мога да ви прочита одата на Волов. Те бягаха плетни пред кивата с ган и Волов, юнака цял в кърви облям, извика: "О Боже, о адска измама!" Подвикът пропадна и надежда няма. Къде да се скрием безславната смърт? Балканът, аз нямам завази, ни завет, ни път. Градът, аз имам безсила хижата, аз имам проклятия. Янтра, елате нещастни в моите обятия. Сега имам да разкажа за Христо Ботев. Той напуска БРЦК, защото имат скараница с Любен Каравелов. Христо Ботев е роден 1848 година и умира 1876 година. Е български национален герой, революционер, поет, публицист, чието дело е творчество, го превръща в един от най-значимите символи на борбата за свободата и независимостта на България. Той е убит навръх Околчица. Други смятат, че са го убили турци, други са го предали. Захари Стоянов. Той пише записките по български въстания. Активен участник в Старозагорското от 1875 година и априлското въстание 1876 година, където е помощник апостол в 4-ти Пловдивски революционен окръг. Той е един от малцините оцелели отчетата на Георги Бенковски. Благодаря за вниманието.